вниманието ми се ангажира, да кажем, в някои области до 5 години. Оттам нататък губи интерес. Първото беше мотоциклетизма. Аз карам от 6 годишен. Известно време занимавах, играех тенис. Музиката беше период от моя живот. Около 15 години се занимавах с музика. Фотографията и стремежа ми да търся нови и нови кътчета. Той не очумява. И смятам, че ще бъде цял живот. Подбирам ги по той да са по-зачукани, по-забити, по-обезлюдени. Защото моята цел е да се знае за тия села, които вече са на изчезване или изчезнати. Някои от тях ги търся в Google Map, други с мотора съм ги намирал, като ходя из планината, съвсем случайно. Защото аз ходя с такива непристъпни места. Винаги съм бил любопитен и съм се вял къде или не. Два-три пъти са срутвали плодове под мен, хубаво, че падам от ниско. Единия път беше много куриозно. Беше по времето направено трасе за нашите ендуро състезания. Спряхме да починем и влязахме в една къща. И един колега видя едни детски играчки, такива много стари, от времето, когато той е бил дете. И вика, гледай какво зайче ще го взема. Отидахме в трялна. Срещнах на улицата жена, случайно. Е така ма загледа и вика, взели сте нещо от някаква къща. И трябва да го оставите, защото не е редно. Човека, де сте го взели, си го иска. И отидахме, оставяхме го. Сложих го на лавицата, тръгна да излизам от стаята и целият пот се срути под краката ми. И аз останах на едната града, която стърчеше до вратата на един метър, оттам се отчупи. Той нещо го помня до ден днешен. И когато го снима, даже това село Рачо, по-късно, аз 2-3 пъти съм го снимал, не знам сигурно на тая основа ми се привиждаха сенки, които прибягват набързо. Често се среща на прага на някоя къща стол, на който е стоял възрастен човек. Там е очаквал нещо или просто е гледал, съзерцавал нещо. И стола така се стои, а пък на стената или на външната врата има некролоза. Много пъти съм се насълзявал. Такива истории, такива... Това са все неща забравени вече. Забравени. Няма ги. Те са изчезнали, но това нещо трябва да го помним, трябва да го знаем. Наскоро говорях там с една баба от Глутниците, която вика, а аз всяка вечер си говоря с моя баща и моята майка. Те идват и тук, сядват на другото легло до мене. Тя живееше сама в това село и аз си говоря с тях. Викам, сигурно ли са, че са били те, нали? Те са били. Как ги виждаш? Ами, едни такива малко рехави, нали, сенки, демек. В този момент някакси се вързва с моите видения из тия села, където няма вече никой. Те са напълно обезлюдени. След 100 години ще намират руини тия наши села в планините. А те са били свързани с много традиции, с много история. И трябва, аз мисля, че трябва да се знае всичко това и да се показва на хората. Сигурно Индиана Джонс е бил дядо. Нещо такова е било на времето. Нали, човек казва, че се преражда. Хората, които са по-авантюристи, винаги в тях стои някъде един Индиана Джонс. И аз съм някъде сигурно по средата, защото не ходя в джунглите на Амазонка, но се връзва с нашата джунгла, която създадахме, изоставяйки тия села.
използвам мотора, за да ходя по тия по-непристъпни села и махали, които са високо в планината, търся нови. Някога излизат такива, които ги няма никъде, нито по картите, нито в сведения, нито в стари сведения, дори и в турски сведения, по време на родството ги няма, а излиза някъде в къщичка или нещо друго там с плевня. И това, когато го откриеш, за мен е голямо постижение. Аз в един момент успя да свържа тия няколко мои хобита, карането на ендуро мотоциклет, фотографията и любовта ми по география и по история. Първият ми беше друг мотоциклет. Той беше 350 кубика, той е 450, по-мощен, но вече на порядъчно години продължава вярно да служи с някои поправки, които задължително се налагат на този тип мотори, защото постоянно се чупят. Ти като излезеш да караш, ако не паднеш примерно два пъти през това излизане, все едно, че не си излизал да караш ендуро мотоциклет. Връщал съм се силно от главата до петите посинял. Но пак на мотора, защото няма с друго от какво да се прибера там от джандемите горе. Прекрасна работа ми върши, когато ходя в тези високо разположените махали и селца в планината. Например, имаше една махала Вълчата. И в едни непристъпни усои, дето и дори с нормален джип не може да се стигне. Той е така от дървета и храсти. И само се стои нещо, стиска се очите, каската и очилата, тъгодите предпазват, навеждаш главата и газ през храстите, докато стигнеш. Авантюрист съм. Фактът, че съм започнал да се занимавам на стари години с ендуро мотоциклетизъм, авантюрист съм да се катериш по камъните там в планината, където никой не минава и само козите. Естествено, че съм авантюрист. Аз съм изпочупен целия, както се казва, но не съм спрял никога. Обичам това, което правя хората около мен, да се чувстват щастливи, да им доставя удоволствие. С тая дничката цел го правя и зато и да се знае, че българите тия райони са дали много на България. Това не е блям по старото време. Човек просто трябва да познава добре миналото. Сега аз мисля, че е така. Родолюбец съм. Аз не съм от тия патриоти, които ще запасат два пищова и две къми. И ще кажат, свобода или смърт. Патриотизма стана мръсна дума в България. Аз разделям патриотарството от родолюбието. Родолюбието е да обичаш, а според мен патриотарството е да мразиш. Спрях да се стремя да правя големи постижения от своята работа, от своя бизнес. Аз мисля, че човек трябва да бъде по-полезен на обществото, отколкото на себе си. Така разсъждавам. Тия стремежи за власт, за пари, не ме интересуват вече. Искам да имам бензин за мотора, за джипката. Ленти вече не ме трябва, защото техниката става дигитална. И това е всичко, което се нуждае един човек. И фантазия. Фантазия да ходи да търси. Да, и да прави хората щастливи. Това за мен е много важно.